Бързо, скъпа, бягай, бягай! Чай малко, ма! Здравей! Какво правите, бе? Ами... Шва босна, бе! Чудо голямо! Съдят, так! Сега изляга го затворят. Колко имаме декларация за самопризнание? Пастърмина, къде сте запътили? Ами към квартала. И чухте ли малко колата как гърми? Да, и затова бягахме. Не, сега малко. Леле! Какво ще кажеш? Ти искате са повоз, нали? Ами, що пък не? Ау! Упс! Що фунтите? Ами... За какво фунтите толкова? Цял детки сме по улиците. Нямате ли някой мокра кърпичка, нещо да се подмите малко мислиците, че направо къдите жестоко? Ти имаш ли, ма? Ще качо, обещавам. Той отида ли до магазина? Тихо малко, бе. Слушам и изпълнявам, не победи ми. Идвам. Излиза ми една много бърза работа. Сега след малко се върна, ще продължим разговора. Че имам много Ама принце, нека само погледнем вътре. По-бързо, че наистина, ма чакайте. Ски, гледай какво става. Бибитка ми битка, да имам цялото дисплей направо. Ти искаш го? Да, монитор. Като в играе, разбираш ли? Врътки, мрътки, тук имаш перца, мерца, часовници, едно друго, гледай жабка, мапка, ски пепелника, какво става. Направо сам ти пали цигарата, ако говориш. Аз нищо, сега само ти плямпаш. Релев. Като гърба ти. Ти знаеш кой е? Не знам, портмоне ли? Фалтербах. Забравих портмонето отзаре. Но защо го държиш в багажника? Нищо не казва, доста е мистериозен. Я гледай малко. Проговори. Так, баща ти има ли такова нещо? Няма, ай чао, че бързам. Но къде отиваш, скъпи? Ще се върнеш ли? Ай чао. Опа. Упс, май го беше подкарал назадна. Ко става, керемиди? Колко време те чакахме? Още ли сте тук? Еми, да.